Давай, той има мир и любов. Да, но нещата са си ясни. За които не трябва да има мир и любов. Кръв, род, семейство, подбор. Заводи, тук си изкарват отпадъчните води. Нямам и доверие на рибата. Въпреки че ако е мръсна вода, тя рибата ще умре, знаеш. Ама. Тези риби може да са мутирали. Може да. Това да живеят в мръсната вода. Здравейте, здравейте! Те се живеят много поздравя всички! О, Бърсико! Добре, не чу, тук отиме с топ. Добре, благодаря, добре да бъде. Слизам само аз. Стиеме. Току-що казах. Тая вечер няма да спим у районното заради тебе. Колко грешки съм направил. Ама и това е моят проблем. Мисля след като направя нещата.